И какво става, момчета? Днешния епизод ще направим unboxing на Samsung Galaxy S5, както така и на Nokia Lumia 530. Обаче аз предварително съм ги отворил, така че ще извинявате за това, но от вълнението да се каже, исках набързичко да ги видя. А и след това, като го споделим това в скайпа с другите хора от сървъра, те казаха, що не правиш унбоксинг на Galaxy-то. И аз така се съгласих да го направя това. Общо взето това е, виждате, Samsung Galaxy S5, кутийката му. Аз съм го отворил, ето то се е включен. Само да взема, опа. Ето това е. Малко далеч снимам, защото в момента фотоапарат се зарежда. И затова така става. Ето това представлява общо взето телефона, виждате го. Тук нарочно съм сложил и другия телефон, който така да видите разликата просто. Това е Samsung Galaxy S4, а това е Samsung Galaxy S5. Виждате разликата. Наистина S5 е малко по-голяма от S4 и по-широка, да се каже. След малко ще минем за тях, да правим разлики и такива работи. Искам да покажа само разликата с този телефон и след малко ще минем с телефона да снимам, защото не става така да се снима с фотоапарата. Виждате, това е Galaxy S4. Секунда само. Ето това е, а това е Galaxy S5. Виждате разликата. Надявам се да се вижда нещо изобщо. Каква е разликата? Разликата е, че този телефон S4 е с камера 13 мегапиксел, а новия Galaxy S5 е с 16 мегапиксел. Както и... секунда, че тук има някакво съобщение. Както и това на новия телефон процесорът драстично е по-бърз. Също така има малко разлика в RAM паметта, не съм сигурен обаче. Още не съм се интересувал толкова от телефона, но вие като напишете интернет Samsung Galaxy S5 ще видите разликата. Другата разлика е в гърба на телефона. Сега ще видите самия гърб. Виждате, S4 е с нормален, както си отпреде същото, а S5 е с по-такова, някакси по-друго е отзад, по-грабло. Не знам. Вие ще прецените, за мен F5 е малко по-голямо, не е толкова удобно за хващане на ръка, отколкото S4. S4 е по-хубаво да се хваща в ръка. И това е общо взето. Това е Samsung Tab. Таблета, аз общо взето съм така от семейство Samsung. И фотоапарата е Samsung. След малко ще видите. Отново съм тук, след малко само да минем към телефона. Ето ме отново тук. Вече снимаме с телефона. Надявам се светкавицата да не пречи, защото виждам, че и светкавицата е включена. Може да дойде вече по-близо, да покажем телефона така по-отблизо. Камерата дали се вижда хубаво? Значи, е това е общо взето. Телефона представям по-отблизо. Наистина телефона е много хубав, аз като го видях от първите ми впечатления, просто уникален. Процесорът наистина е по-бърз. Това го забелязах в сравнение с S4 в игрите. По-бързо зарежда, интернет браузър по-бързо прави и общо взето всичко е много яко. Какво друго има в телефона? Ето да видите по-отблизо грабавия гръб, тъй се каже. Но наистина е по-хубав. Какво друго се предлага? Аз съм го взел телефон от Global. Ако се чуете за цената, ще видите в интернет. Много, над 1000 лева е. Това е за зарядното. Нека да видим. Ето, това е за зарядното. И също така това може да се използва и за USB. И нормални слушалки, ето ги. Това е общо взето в кутийката, друго нищо няма. Нека да минем към Nokia Lumia. Това ми беше подарък от Global. Ако тези, които още не знаят, вече не е Global, а Telenor.
Това ми беше подарък за 20 лева, между другото. И което ме направи така впечатление, че ако имах така повече абонати, примерно 100-200 хиляди, това можеше да бъде подарък, защото аз давам 20 лева, а този телефон струва около 170-180 лева някъде. Виждате, според мен телефон е уникален за 20 лева. Просто какво да кажа, ето го. Този телефон по принцип не е Android, а Windows, с Windows 8. Това е тъпото на този телефон, че е с Windows, а не е с Android. Иначе 5 мегапиксел камера, предна няма, но Skype пак може да се говорите с задна камера. Така че има си Facebook, Skype. Общо взето за 20 лева е повечето уникален. Това е общо взето от Nokia-та. Хубав е телефончето. С зарядно се предлага, няма слушалки. Това е общо взето от него. Не знам какво друго да кажа. Клипа си е кратчек беше. А за тези, които се чудат, нека да покажем. Това е лаптоп, от който снимам клипове. Общо взето играя, поддържам сървъра Bombcraft. Ако виждате, тук в момента е включен сървъра, а в момента съм аз на сингъл плеер и си дигам. Тоест съм АФК, да си дигам левели. И така. Това беше от клипчето, надявам се да ви харесало. Ако ви хареса, дайте палец нагоре, лайк и това.